Така, втора част. Тук имаме един парфюм на Био. Чакай само да намеря капачката. Къде е паднал? Ето. Продължаваме с ето този гланц. И него е там го слушай. Така. Продължаваме с ето това, което е, ако ми стане лошо, хапчета. Къде? Дезинфектант. Ето. И сапунчета. Това е. Тук това е моето куче. Не трябва да нещо да имаме, да. Мокри кърпи от Пепко. Сухи салфетки от не знам си къде. И това е всичко. Да, хора, това имаше границата ми. И сега чака да стане 15 септември. И пак ще се ползва. Като може би в понеделника ще хода с нея на завършването. И чао!